на пристъпват на границите на Украина. Верни на себе си, с мая. Винаги играем с мая. Винаги с мая. Елегантни, отивай. Това е тяхната запазена марка. Успехи на Украина. Невероятен напредък и при ансамблите. Много хубави момичета също с хубавически данни, с една много приятна композиция. Браво! Явно напрежението остана в борбата в многобоя. Именно това щях да кажа, че след битката в многобоя, сега момичетата са още така по... Да, пожелавам всички отбори да покажат по най-добрия начин своите композиции. По-отпуснати, отпуснати в смисъл... И децата и треньорките заслужават без дали напрежение, да труда си, да. Без напрежение играят чак толкова голямо. С много настроение. Настроение. Да, толкова усмихнати, погледнете един безкрайно интересен. Което е радост и за публиката, и за всички нас, и които харесваме и обичаме художествената гимнастика. Може би трябва да се преодолее това напрежение, което виждаме в състезателките по време на състезанието, за да се получи истински празник, това, което наблюдаваме до момента. Напрежението е неизбежно, особено в първия състезателен ден. Да. Но след това напрежението лека, полека отшумява. Много се отвъртнете децата. В очакване на тяхната оценка за изпълнението стопки. Само, за да се играе в синхрон, а сегашния правилник не го позволява това. 35 е оценката на Украина.